и в двете технологии, Clearfield, Clearfield Plus, имаме възможността да предложим хибриди в различните технологични стопански направления. Имам предвид хибриди линолови и високолинови. В технология Clearfield Plus имаме нови попълнения. Това е хибрида LG50-550 Clearfield Plus и два Clearfield хибрида заложени на това поле. Един ранен хибрид LG58-390 Clearfield и хибрида LG58-630 средно ранен Clearfield хибрид. Те категорично следят линията, която Lima Grain има като виждане за това кои са хибридите, които биха могли да бъдат лесно адаптирани за района на България, а именно хибриди с добра толерантност на засушаване, хибриди с пълна генетическа защита от мана, хибриди с толерантност на регистрираните познати раси синя китка за страната. Искам да обърна внимание на още един хибрид, ранния хибрид 5455 в Clearfield Plus технология. Тук също имаме един хибрид, който е в ранната група и е много адекватно предложение, защото през годините ранната генетика доказа, че има заслужено място в България. При оптимизираните за експрес хербицид хибриди, това, което предлагаме е и в двата сегмента. В линоловия сегмент основният ни продукт е LG5479SHX, който през последните няколко години набира все по-голяма популярност, постига стабилни резултати по локации, не само тук в този район, но като цяло в страната. Особено потвърждава толерантността си на засушаване. Другия хибрид, ново попълнение, което е също доста адекватно за този район, това е LG50549, отново при оптимизираните за експрес хербицид хибриди. Той е средно ранен, тук вече имаме и толерантност на синя китка до раса G. Също така при високолиновите хибриди, нашия основен хибрид при експрес хибридите, това е LG50779SHX. Който също предлага висока защита от мана и толерантност на синя китка до раса G. Искам да поговоря за няколко хибрида от нашето портфолио, представени тук. Първият хибрид е LG31330 с V330. От две години този хибрид е на българския пазар и намери и продължава да намира своето достойно място сред предпочитаните хибриди на земеделските стопани. Защо? Той е доста особен предвид V групата си 330. Той разполага с огромен потенциал за добив. Високоинтензивен хибрид, който може да реализира добиви нетипични за хибриди от тази фал група. Като същото време хибридът е много добре подготвен и за по-екстензивни условия. Следващият хибрид, на който искам да обърна внимание, е наистина доста добре познат на земеделските стопани в България, LG31377 с фал 370. Той се предлага вече 4 години на българския пазар и се доказа отново като много пластичен хибрид с много висок потенциал за добив. Типично за него е, че той е едно много голямо, мощно растение с здраво стъбло, средно високо до високо засичане на кочана и притежава един много така специфичен кочан, който е леко издължен. 16 в най-добрите условия сме го виждали с 18 реда. Третия хибрид, за който искам да поговорим, е LG31415 с името Invader. Той може да бъде срещнат и с името си. Който е хибрид от фал група 400 с фал 420. Типично за тази група е хибридите да разполагат с много висок потенциал, но е много важно те да бъдат добре подготвени и за по-екстензивни условия.